третия ми ден като министър на икономиката, аз излязох и оповестих, че 8 фирми са взели 1 милиард. Следващия месец беше една голяма битка, ако си спомняте, в която ние се опитвахме да смениме надзора на банката и управителния съвет и след всички тежки стъпки успяхме. Всъщност надзора, който трябваше да следи за тези нередности, беше отстранен, управителния съвет беше отстранен и накрая на този период, още 2021, цялата документация по този кредит отиде в прокуратурата. Реално, това, което ние направихме, беше осветляване, сменяне на ръководството и всички данни в прокуратурата. Сега всъщност какъв е казусът, което е интересното? Интересното е, че тези 150 милиона реално са дадени на адвоката на Румен Гайтански, който купува фирмата на Румен Гайтански. По този начин 150 милиона отиват сравнително безрискови в ръцете на Румен Гайтански, защото реално посредника е неговият адвокат. Но което е по-интересно за днес, за днешната ситуация, е, че, както казах, 8 заема бяха дадени за 1 милиард. Има в момента подобен заем за 150 милиона към Булгартабак. И тук големия въпрос към антикорупционната комисия е, защо разследват 150 милиона на Гайтански, за които ги поздравяваме, въпреки че това се случва 3 години след като беше оповестено и всичките данни бяха дадени в прокуратурата, но не разследват 150 милиона дадени към Булгартабак, който заем също спря да бъде плащан към банката и сега банката трябва да види какви обезпечения има срещу него. Тоест случаят е идентичен